На 25 юни за трета поредна година светът отбеляза деня, посветен на бунтаря в кухнята. Световно известен готвач и телевизионен водещ Антони Бурдейн, наричан още магиосникът на уличната храна. У нас денят беше отбелязан с парти, в основата на чиято организация е една страхотна дама, която макар че е дъщеря на световно известния бас Никола Гюзелев и талантливата актриса Анна Мария Гюзелева, е свързала живота си с кулинарията. Казваме добре дошла на блогъра Адриана Гюзелева, която днес отново ще готви при нас и то в поредицата Да, шеф. Здрасти, Ари. Здравейте. Добре дошла. Благодаря за поканата. Да. Не сме се виждали от известно време. Как си, Адички? Много съм добре. Леко изморена, но тази сладка умора, която е от уикенда и от джегите. На връх Бурдейн ден, което беше в петък, да. Имаше парти. Кажи, имаше как парти. Мина сега? Ами, според мен и според присъстващите и партньорите ми, вярвам, че е минало добре. Аз съм доволна. Бяхме в полите на Витоша, на едно много любимо кулинарно мое място. Така че след 7 даже се появи един полъх такъв, който така ни... Разведри. Дойдоха ли достатъчно хора? Ами да, бих казала да. Мястото не е много голямо, но наистина се получи много, много приятно, много забавно. Имаше музика на жива на млада банда, рок банда. Барабаниста е син на Влади Стоянов, баритона, който беше и мой кум. Той, кумовете са завинаги, мисля. Мой много близък, нали, на татко ученик. И така, много хубаво се получи. А хапването, какви специалитети опитаха гостите точно в този ден? Да, хапването бяхме приготвили за целия уикенд така малко по-специално меню. Освен всички меса, които те предлагат там на място, имаше свински уши, имаше свински глави, които по принцип трябваше да са за... Цели? Едва ли... Да, цели. Трябваше... Идеята беше просто за така... украса, за фан. За декорация. Обаче, когато хората ги видяха, как се въртят на шишовете тези глави, и те, когато станаха, почнаха да... Дай малко, дай... И излизаха, ох, колко вкусни тези бузи. Имаше много, много приятни неща. Хубава студена бира, вина, розе имаше, провансалско той. Колкото и да е бил бунтар, е обичал розето, френското, което е. Да, ти си ни разказвала неведнъж за него и за така интересните штрихи от неговия живот, но може би е интересно за зрителите да припомниш самата ти как стана толкова кулинарно ангажирана. Самата аз. Ами... Предвид биографията ти, която някакси логично води в друга посока. Да, и аз самата съм минала през всякакви други професии в кавички и изобщо обучение. Стана по съвсем естествен начин, изобщо не съм го мислила и планирала. Може би чрез готвенето тук в България, когато се прибрах на баща ми горе вкъщи, когато почнах лека по лека да навлизам в тези среди, да чета, да гледам някои неща и на неговите предавания. Ми, всякакви неща. Естествено, много, много италианска кухня, паста. Той си обичаше месца, салатки различни. Импровизирах така. Даже един път за рождения му ден бях приготвила бъв бургиньон по бургундски телешкото, което също го имаше уикенда. Това ми звучи сложно. Ами, то не е толкова сложно, колкото дълго. Има си една подготовка, която е около час на всички продукти и след това във фурната си е около 3-4-5 часа. И крайният резултат какво е? Много крехко, много сочно? Много крехко, много сочно. То си е с вино, нали, готвено, всичките неща. Добре. Добре. Като ти го приготвят както трябва, със сигурност е добре. Абсолютно, да. Кое беше любимото на баща ти? От нещата, които ти му приготвяш. А от кое поръчваше по два пъти? Ми най-семфото много си обичаше алио олио и пеперончино, пастата. Само с той си беше и месар също. Мисля, че щеше да се изкефи на този празник. Със сигурност. Добре, а на нас сега какво ще ни приготвиш? Аз ще ви приготвя нещо, което е така наречено стрит, улично. Защото всъщност Бурдейн на това много се кефеше последните години в неговите обиколки и света. Ще е една тортилия с омлет. Добре, ако искаш, ела да отидем в нашата кухня. И преди да ни кажеш малко повече детайли за това каква е рецептата и какви са стъпките, да включим Рая, която е в дома на нашия зрител, който ще се опита паралелно с теб на същото ниво да приготви тази Бурдейн рецепта. Здрасти, Рая! Здравейте! Да, вече съм в артистичния дом на Христо. Много ми е приятно да съм в твоята компания. Артистично е не само защото имаш такъв полет, и защото самият ти се занимаваш с изкуство. Ти си музикант. Така е, така е. Много се радвам, че с музикант съм сутрин по-неделя.
И аз се радвам, бе, че съм при вас. А, но сега, музикант, къща не храни. Сега да го кажем буквалния, да го погледам, буквалния, как да кажем, превод. Ти обичаш и да готвиш. Да, мога да кажа, че обичам да готвя. Не готвя фантастични, така, със сложни имена неща. Но, как да кажа, много обичам да правя сосове за паста, например. Да, имаш си. И мога да, така, да твърдя, че съм доста добър. Те са най-трудни май сосовете, всъщност. Ами, да, да, не. В смисъл всичко опира до вкус и до фантазия. Антони Бурдейн, запознат със сигурно с неговото творчество. Така е. Защото той си е творец. Обичаш ли фуд, фингърфуд? Да, да, много обичам. Винаги си купувам. Когато видя, особено в чужбина, винаги така ми е интересно какво предлагат. Така че тази интересна, ще бъде доста интересна тази рецепта. Тя май е доста лесна или не. Нека да разберем сега с шеф. Адички, миналия път ни приготви, може би, един от най-любимите сандвичи на Бурдейн. Да, сега тази тортила, била ли му е в, ами, сега, в ежедневното меню? Предполагам, нали, не сме се познавали, за съжаление, но от нещата, които знам, със сигурност би било нещо, което би си хапнал с кеф. Много е лесно всъщност. Кажи най-пред какви са продуктите. Аз съм, освен тортилята, към нея, мисля така, реших да съчетая една салса, която е пико де гайо, се казва, която е с доматки, лук, лайм и люта чушка, за така хората, които обичат по-силни вкусове. Бих почнал от, всъщност от салсата, за да си е готова отделно, защото тортията ще стане доста бързо. Да. Все пак. Като гледам, Христо има опит с сосовете, това трябва да му помогне в случая да му е лесно при приготвянето на тази салса. Да. Нали така? Да, особено когато имаме продуктите. Само може ли да кажем, че ние нямаме тези продукти? Как така ги нямате? Кажи най-напред, Ади, кажи какви продукти трябват и след това да видим какво имат. Ами, червен лук, домат, лайм и люта чушка нямаме ли? Ясно. Не. Нямате ги. Може трябва да тичаме на твоя приятел музикант. Ами, ще направим само тортията, значи. Не, това не са сложни продукти. Според мен те трябва да могат бързо да ги намерят. Но в крайна края ще има два варианта. Един, чакай, да сега, как човек, който твърди, че готви, няма лук в къщи, и ти искам да разбера, как така нямаш лук в къщи? Една глава лук нямаш, нито една. Не, с един лук, ако можеш с лук да се направи салса само. Това е единия продукт. Да, имаме лук и чесън. Това е единия продукт. Добре, аз ви предлагам. Имате два варианта. Единият е да си направим заедно тортилата тук, а ти на нас да ни направиш бонус салсата, за да може да, все пак сме в телевизионното студио, да ни е по-така разкошно. Правим си тортилата заедно, ние просто ще имаме един бонус салса, който ще си е за нас, нали така разбирате. Как, съгласни ли сте на това движение? Добре, добре. Тогава да започнем с... Съгласни сме. Да започнем. С изрежданото рецепт за тортилата. Дага, така. Сега имаме бекона. Имате ли бекон? Да, имаме ето и сега. Вижте, това. Все пак имаме нещо. Нали, не е съвсем така. Чудесно. Добре, добре изглежда. Това са нашите продукти на Радени, са много красиво поле. Сега, този бекон на лентички го слагаме. Трябва да пуснем първо тигана. Имаме ли тиган на котлон? Първо котлон имаме ли? Да. Имаме котлон, включваме котлона, слагаме тиган върху него. Котлон имаме. Малко се шегувам с вас, разбирайте, имаме. Така. Така. Няма проблеми, Сашо, Деси и шеф. И ние ще се шегуваме се малко с вас. Защо? Така, трябва да изчакаме малко да се загорещи. Загорещи. Загорещи тигана. Ади, искам ти на тях да си им обясняваш. Не, просто ви издеси. Ние само сме наблюдатели. Тигана. И дегустатори. И консуматори. В по-късен момент. Добре. Аз консумирам визуално, ти консумираш реално. И ти разказвам какво е. Виж какъв тандем сме. Това ти казвам. Допълваме се. Иначе представи си как ще тяхме се пречи. Оле, симбиоз. Адички, извинявай, малко говорих повече. Уважаеми зрители, успокойте се, овладейте си всичко наред. А, трябва ли няма всъщност, докато е... Бекона си е мазничък като цяло, нали? Трябва ли ни олио за него? Не, затова няма да сложим олио и всичко ще направим в същия тиган, защото бекона ще си пусне именно мазнината и после ще добавим другите си пусне, неща. Да. Така, докато чакаме да се загорещи тигана... Ние режем ли го по някакъв начин?
Не. Идеята е тук на лентички така да стане, да стане криспи. Хрупкав. Хрупкав. И после да го оставим на дъската. Тоест не го режем предварително. Не, не го режем предварително, не. Така че може да почнем, ако искате, докато чакаме тигана. То всичко ни е готово почти. Да, докато чакаме тигана, да нарежем гъбите на малко по-ситно. Какво ще кажете? Добре. Чакай сега. Ето така, да, ще ги преместя и... Супер. Саше, ще помагаш ли ти? Ами, ако искаш удоволствие, аз знаеш, на теб бих ти помагал във всичко в този живот. В този живот. Трябва да помагам и аз мога да се включа. Взимам, нали? Си имаме гъбки. А ти ръчките изчисти ли си, колега Хадиев, преди да питаш? Ами по едно време ги изчистих, ако ти ще ги доизчиста. Изчисти ги пак, моля те. Винаги е добре да боравиш с изключително приятно изчистени ръчички, когато изтичи да вземеш дезинфектанта. Там го, ето там на ръба на декора е. Седи и те чака. Добре, ако искаш, докато Сашо се дезинфектира и се връща, за да се включи в нарязването на гъбите, ти да дадеш някакви инструкции за това как да продължат Христо и Рая. Така. Когато махнем бекона, вече е хрупкав от тигана, го слагаме на страна и ще го нарежем на и него, на малки парченца, както и гъбките горе-долу. След което, в същия тиган с мазината от бекона, слагаме гъбите с една скилитка чесън или повече, зависимо с колко обичаме чесън. Няма дезинфектант, връщам се при вас. Може с малко лайм да се дезинфекцираш. Не, свършила, сега поръчахме. Лайм, благодаря ви. Да. И един път да тръгнеш да правиш нещо и аз прекъсвам. И готвим заедно гъбките с чесъна за около минута. Гъбите бързо стават горе-долу. През това време ще разбием яйцата. Не много. Трябва да се така, да остане и от белтъка, да не са и трите яйца, много. Шеф? И трите яйца, да. След което ще полеем гъбките и чесъна. Хубаво трябва да си разпространим гъбите в тигана и да залеем после с яйцата. И почваме да готвим самия омлет. Супер бързо става. Добре, оставяме ви да свършите тази важна работа. Докъде, как се случват нещата и докъде сте стигнали, ще проверим след малко. Да, сега вие вижте какво предстои в нашето хубаво предаване до 12. И ако нямате някои от продуктите, не се притеснявайте и други са като вас. Сега важното е теб да не те заболи ухо, защото това вече е проблем с всички нас. Парашут ли усещам? И за да видим какво се случва... Заповядайте. С омлетчето. С беконче, което вече ухае, да? Така, гъбките си ги... Гъбките с чесъна съм ги задушила леко, сотирала, така да се каже. Разбъркала съм си яйцата, малко сол, малко пипер и ги изливам. Ми, хайде! Е така, леко ще разпръсна всичките гъбки, защото все пак правиме кръгла форма. Всичко трябва да е колкото се може по-хомогенно. При Рая и Христо нещата са на абсолютно същия етап. Рая, бърка. Нека тогава заедно да налеете яйцата в тигана. Етап сме, но пък аз... Нека заедно да го направим. Хайде, оператор, заповядайте с мен. Така. Само, че Христо тук сега ми каза нещо, което много мене ме зарадва. И това е, че всъщност с мене не е, но варенце ще го зарадва. На 2 юли... Варенци ще танцуват, така ли, Христо? Точно така. На 2 юли съм приготвил стихотен купон в летния театър във Варна. Това е вълшебно място, който не е ходил, просто е изпуснал много. Да. Тъй като дори нищо да не правиш, само да седиш на седалките и да гледаш към сцената, пак е нещо великолепно. Но на 2 не само ще седят варненци, а ще гледат и един стихотен спектакъл, концерт. И казва, че ще има изненади на този концерт. 10 години концерт, юбилей. Дел Падре правим 10 години. Благодаря. Всъщност то беше миналата година точния юбилей, но така и не успяхме да се разгърнем, т.е. да празнуваме, да направим голямото партия. И затова се надявам тази година да се получи страхотно. Т.е. с енергията от миналата и тая да се върнат в едно.
Каза, че ще има 15 танцьорки с вас. 15 танцьорки сме поканили. Те трябваше да се изненада, но ще се изненада, кои ще са те. Женати ще бъде ли там? Разбира се, разбира се. А женати, какво занимава? И тя ли е артистична личност като майка? И може да кажи, коя е майка и все пак? Моята прекрасна любима тъща е Мария Кавърджикова. Просто аплодисмент, е такава тъща да имаш. Такава тъща да имаш. Да, тъща мечта, разбира се. А тя в момента ми помага, гледа детето. По принцип се занимава с пиар, но е много артистична личност също, тъй като нали, трябваше, как се казваше, краставите магарета да се надушва. Но тя много ми помага с проекти, с правим един голям фестивал в Пловдив, китарен. Да, каза, който се случва с принцип на есента, на миналата година заради пандемията. Заради пандемията го направихме онлайн и офлайн, т.е. хибриден. Да. Фестивал, надявам се тая година есента да не ни поднесе пак някоя изненада. Надявам се да няма нещо много, да. Но така, в смисъл, трябва да се прави нещо. Значи пак да кажем 2 юли, Варна, 2 юли, Варна, Летен театър, купон. Покани сме и нашата приятелка Поли Генова да супер присъства, тъй като тя е също по някакъв начин част от групата. Mm-hmm. Така, според ангажиментите и разбира се. Аз съм много гладна обаче в момента. Дори хапва да и бекона, той толкова вкусно изглежда. Значи, какво правим с него? Слагаме ли го в омлета? Ами накрая, доколкото разбрах. Или? Отгоре. Вече би трябвало да е на добро ниво. Омлетя. Омлетя. Яйцата, т.е. слагаме бекона отгоре. Слагаме бекона. Омлетя е много добре изглежда. Така. И малко спанак. Спанакчето така, както си на листа, измито просто. Да. Ще слагам. И малко сиренце, ако желаете. Сашо, и ти скоро ще станеш един кулинарен блогър. Малко сиренце може да сложим, добре. Да, ето така. Да, много обичаме сиренце. Разбира се, тук може да се разнообрази с кашкавал или друг вид сирене. Който каквото предпочита. Който каквото предпочита, разбира се. Добре, аз познавам един човек, който предпочита, независимо какво е предпочетено като форма на сирене, да го дегустира незабавно след приготвянето му, което ще е човек. Факт. Mm-hmm. След малко. Да, когато идва... отново ще да дойдем при Яни. Айде, ще имаш момент такъв важен. Имам един момент, който е, да... Хайде да го видим и него, преди реклама. Готови ли сте с туктията под ръка? Самата туктия, самото хлебче? Да. Ако го имате, разбира се. Ако го имате. Спаначи? Ти сложи. Имаме го, имаме имате го. Го. И сега го слагаме отгоре, туртия така имаме. Както е. Нямаме на туртия. Така го слагаме отгоре. Отгоре, леко сериозно? Притискаме, за да може и още част от леко суровото яйце, леко така да се залепят един за друг. И така леко ще задушиш тези неща, които добави, да, много да хитро. Ще задуши така още 20-30 секунди и след това трябва много полека и внимателно да обърнем омлета, за да запечем леко хлебчето и после ще го завъртим на тортиля точно. Много любопитен финал. Да. Това ще стане след едни минути. Аз ще си правя салсата между времето. Ние си имаме салса, прави си я, моля те. Който си има салса да си я прави, вие си останете с нас, защото нямате какво друго да правите. Тук си най-хубаво. С хоро при Ади Гюзелева, която е даже вече плейтнала. Плейтнала, любимата ми дума е направо. А ти коя дума използваш? Ами просто аранжирала, да, сервирала. Не е българска дума, да, нали сега? Ще доста това. Въпреки, че ползвам и аз много такива чуждици, но много интересен разговор имахте, да. Роберт, ако не се лъжа, бяха записвали с баща ми химна на България. Възможно ли е? Да. Нали не бъркам? Потвърждават. С Райна Кабайванска, Роберт Орлин Горанов, баща ми много да, в вариант. Би трябвало него да се пуска винаги. Ти искаш него, нали? Близки искам хора него. Да го добре. И ние искаме. Много е хубав, да. Добре, искаш ли да видиш и да кажеш как според теб са се справили Христо и Рая? Да видим. Да, естествено. Ето, вижте сега, ние не сме... Чакаме указания за специалното завиване на тортията. И така, няма специално завиване, аз я завих вече. Това е на изкуствата. Просто почвате да завивате лека по лека. Чакай, тя ще скоча до телевизора само да видя как е завита. Референция да вземем.
Просто си я завидите, милички. Еми, няма да мога като да ви нещо. Само, че по-дебелички. Като на ръце. На ръце дали да завием, искаш ли? Да, на ръце. Като палачинка. А, като катма. Тя, разбира се, малко по-дебела. Добре, оха, добре. Опа, добре, ето. И на сега... Искаш ето. Искаш ли на ръце? Е, так, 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 так. Дай, че нямаме време. Нямаме време. Може да нарежете на две. На три или на четири. Представяме, че имаме салса. Да, аз я направих и за вас. Еми не, нека аз да нарежа, и... като... Ето така, да има и цвят. Браво. Червено, бяло, зелено. Да. А сега ще им, че правиш... Не дей, не дей. Права категорични опити. Само да ти кажа, че предвид количеството лук, може би... Няма да е добра да внимателен, защото ни предстоят още срещи и пещи, а преди обед с кого, вижте. Вие си ги водете. Благодаря ви за това внимание. Да, шеф, аз опитвам. Ммм!